okej, gotowy jestem. Den, den, denem, predpoczytam da sam kurbi. A ne postelem, uvičam da prave tova, zaštoto me kepi. Adem bi rekrst, nikoga nema da se razcepi. Продуцентите извикаха Габи и Емо, за да им обяснят какви са условията на следващото им пътуване в чужбина. Въпреки че сами шефове, не мога да си изкривя душата, бяха адски многословни. 30 минути обясняваха и не спираха да говорят, сякаш са влюбени в себе си и се наблюдават отстрани. Аз ще кажа накратко това, което те дъвкаха цял следобед. Габи и Емо заминават на 9-дневно пътешествие с кемпер. София, Нови Хан, Белград, Любляна, Валгардена, Верона, Венеция и Загреб. Условието е те да успеят да заблудят абсолютно всички, че са младоженци на сватбено пътешествие. Ние ще ви пратим на една 9-дневна медена ски ваканция. Дай му пръстени. Ще му китура под газа. Българи на три морета за по-кратко се нарича Монтанския бастун. Не. Така. Ще спукам. Ще вземеш ли? Цай, ще те спукам. Тази прекрасна жена. Аз взема, какво да правя? Може ли по време на ефир да видите как ще му вграда очилата, да не може повече да ги сваля никога през живота и да се мия с те? Аз ще му ги направя така, да не мога ги сваля въобще никоги, да лега и да става и да си ми очите с тех. Добре, благодаря ти. Тоест, ти харесваш очилата на... Пак ще ви спестя многословие и скука и набързо ще ви обясня. Освен, че трябва да са младоженци, освен, че трябва да се правят все едно са на меден месец, парите ще се държат само от Габи. Те получават по 50 евро на ден, 40 от тях са в Габи, 10 са в Емо. Освен това, и тук става интересно, тя е навигаторът и ако каже, че трябва да завият наляво, Емо, независимо дали е съгласен или не, трябва да завие. Ами сега давай на... не знам ли аз, давай надясно, наляво, не знам. Емо, тос левент чуден, вече е младоженец и се подготвя за медения си месец. Ето какво е отношението му към брака и предстоящото му пътуване. Майка ми е служила тук домашно приготвени зимнини, трошик, люти чушки. Искам да видим дали ще мога да изготвя един боб, Габито. Не, това е, няма да карам друго. Правя по един боб. Е така, за лютите чушки, не за друго. Позатворим лютите чушки. Как върви подготовката за пътя и в Силиконовата долина? Ще започна с малко все пак е му мисля да ме води на ресторант. Никой до сега не се беше сетил да сложи камъни върху анцук. Взимам си два шала, защото ще ни бъде много сиден. Това са на моите отбори. Един е на Байерн Мюнхен, а другия е на отбора на сърцето ми. Няма да ви лъжа, в момента ме е страх. Така, това са само част от обувките, които мисля да взема. Ще е студено. Ще взема боти. Ето, примерно, това са обувки за вечеря с Емо. Време е за същинското, разбираш и пътуване. Ето го Иванката носи кемпер. Уважаеми зрители, за първи път ще карам кемпер в живота си, но без кураж няма слава. Това не е важно. Важно е, скоро да видите как изглежда академът колони. Звяр. Този великолепен любовен звяр. Между другото, малко ми напомни на Юг Камеров. Любовен звяр. Христо кемпер, който е украсен с много романтика и с много любов. Всъщност вече ние сме много голям автомобил. Почват летат сърца. Не е истина. Това сърце, което литна, само доказва, че понякога трябва да слушаме знаците на съдбата. И тук вече някъде трябва да се срещна с лицето Каменов. Ето го! Аре бе, Ванчо! 6 часа го наместваш, що обуз, бе, не, Ванчо! Ама емо! Аре бе! Аре бе, мърце! Ама аз за първи път карам това чудо, разбираш ли? Емо! Чак пък и табела си турал, кутии си бразал. Емо, just marry! Абе, Ванче, дай да го маняме това, бе, сега много ще дънка, бе. Не, не, много добре. Как хората да разберат, че си младоженец иначе? Ама, е, седни, как да седни, бе, кък! Е, кът, те, така, те, игра едно место свърши. Така. Опа. Трябва да има скил. Трябва не... Ай, ще ти е. Бада, е, ма ние два пъти сме много... Вземем си в кемпер. Абе, да не го чупа. Абе, учим от си учим. Ева. Те така, те. Гледам ги двамата как пламък им гори в очите, докато си говорят и си мисля, не са ли Иван и Емо истинската влюбена двойка? Аз ти давам ключовете.
Това куче прекъсна вълшебен миг между две влюбени души. Шут бе, пес! Давам ти ключовете и ти пожелавам да си прекараш страхотно. Абе, добре, ама ми е малко тесничък, бе. Еми дръпнал съм го до край, бе. Не е до край. Ете. А, верно, че е до край. Няма повече, ще ми бия краката обувания, гледай кола това. И понеже ме познава тората тук и Софията, сложим една перука. Готово. Айде. Отлетеме. Аба, я време си отнес. Нали, много време пътувахме. Сега се редиме тук на някакво. Ще сега, като видим хубавия Белград, ще ни мине. Да. Знам, в един град, къде си вечно млад? Продължавам да карам направо, така ли е, Габи? Не ми карай, защото не знам на къде сме. Добре. Ако карате само направо, мисля, че все някога ще стигнете до Атлантическия океан. Право, како дочи до хотела, Гранд Хотел Сиде Лан Десинг. Да, Гранд Хотел. Това беше безценно. Сега ще повторим, моля ви, гледайте само реакцията на Емо, докато тя говори на сръбски. Како дочи до хотела, Гранд Хотел Сиде Лан... Здраво, како дочи до Гранд Хотел? Може да ме сметнете за досаден, но аз пак ще припомня, че хотелът не е Гранд, а Гарни. Да си бете оправи малко мостовете, бе, да ви е***а. Това е спомен от атентатите на НАТО. Йо, кричко, мастер. Вижте Емо как грейна като чуп совнята. Все едно майчина милувка му мина през главата. Сайт он дизайн хотел. Ти какво го четеше? Еми тук пише... Същото. Десигъна. Десигъна. Думата дизайн. Габи и Емо се нанасят в хотела си. Припомням за тези дет се бяха залюхали, че само тя трябва да се оправя с всичко, включително и с настаняването. От степенице, други спрати. Третия етаж. Други спрати. А на втория. Яко са симпатични, къде са още хотел, били са насмеяни и лепо разположени, така да види се са сигурно заљубени и да са дошли овде вероятно да проведу меден месец или нещо от тог типа. Дигай тия рози, Свети Валентин, кой е празнува този празник? Улица Скадарска е нещо като главната на Белград. Хубава улица, с страхотни заведения, чак сърце да ти се разплаче, когато си тръгваш. Ле, а не къде одиш? Една дупка ще има, нема да има камик, ти баш нещо оцелиш. А стига бе, момичето щеше да се пребие, а той се скара. Много си съпната, трябва ти купа кецове, да одиш с кецове, не с тия обушки, че ти тегнат. Е, това не са кецове, много ти тегнат. Габи и Емо влизат в традиционно сръбско заведение, което пресъздава онези времена, когато в България най-популярната дума е била алафранга. Вечерта завършва по-сръбски. Музика, танци и ядене. Ще ги оставим малко сами да се полюбуват на атмосферата в братска Сърбия. That feeling that they are married because they are pretty couple. Габи и Емо сега ще отговорят на няколко въпроса на тема Сърбия и Белград. На кое море има излъз Сърбия? Черно море. Помислих си, че за малко ще каже Азовско. Сърбия няма море, за съжаление. Той е най-известният сръбски тенисист. Не знам. Чекай, че не мога да се сета. Те, гледай ми една езика пустиняка. Джокович. Какво е плескавица? Не знам. Е такова големо кюфте. По-български. Но едва ли след най-важното ядене за деня, нашият най-славен цар е получил мисия от Андрей. Да, ние вече сме. Я пак я кажи. Калемегдан. Калемегдан. Там, точно така, там се взимат реките Сава и река Дунав. Знаеш ли какво се случва
nekako... Но сватбата на Андрей е най-върховното събитие. Нищо, че и той не знае преди 5-6 години ли беше или преди 7-8. Няма да стане. Да миете така пред центъра на града. Това няма да стане. Безплатно по лета, да стигнете до крепостта Кремердар и там символично да разберете от един кръсив съюз. Без мен. И пак ви казвам, пожелавам ви вашия проект е по-добър от мой. Обявявам за лози дали ще познаете с точност какво ще се случи на Андрей след прибирането на този джентълмен в България. Ще му ги тура под газа. А поне си много отворен. Цайс. Ма караш да облачам костюм. Не знам дали ще го излъчите това, ама няма да облечем костюм. Те това ще облече, да знаеш. Доволен ли си? Сега трябва да те б***я. Ева беше, Турко! Да се направя на тебе. Ма не знам дали ще мога да те докарам, защото ти си много лабен. Ти си много грозен. Особено очилата ти. Грозни са. Тези очила са му подарък от Евгений Минчев. Ма знаеш къде ще ги вграда, нали? То цяла България знам, а ти припомня ли? За това къде ме караш да ти го правя сега. Тъмън стават като лупи лещи. Нема да може да ги свалиш никога през живота си. Ще се миеш, ще се къпеш, ще се гримираш с тех и гьоптера нема да смениш никога, да знаеш. Направо директно си остават там, вградени. Штрак като татуик, татуировка. Ха! Сега ще сме мръсници и ще прекъснем баш преди бракосъчетанието. Ще намерят ли Вали и Моро... извинявам се, стари навици. Ще намерят ли Габи и Емо крепостта и ще има ли женитба на нея? Това ще разберете в следващия епизод. Фу, те...